7 интересни и шокиращи факта за нашия Спасител Исус Христос. Здравейте на всички, аз съм доктор Николай Шекеров Каланики и ще ви представя 7 уникални, шокиращи факта за Исус Христос. Факт номер 1. Исус Христос всъщност не е роден на 25 декември. На 25 декември в езичеството е бил денят на Слънцето. И тъй като Исус е светлината и пътят на християните, затова сме приели тази дата като негова рождена. Всъщност не се знае истинската му рождена дата кога е. Факт номер 2. Истинското име на Исус Христос всъщност ние го наричаме Исус, но е звучало нещо като Йешуа. Факт номер 3. И той е наистина уникален. Всъщност Исус Христос започва на 30 години своята проповед и своята мисия като духовен учител и като син на нашия Господ. И за 3 години с неговите проповеди той успява и действия. Разбира се, успява да промени целият свят. До толкова успява да го промени, че всъщност календарът в целия свят е променен и ние започваме летоброенето си от неговото раждане, което всъщност е било няколко години преди започването на първата година. Факт номер 4. Факт номер 4 е от по-скоро тежката част в неговият живот и това е когато започва да изкупува нашите грехове. Принуден е да бъде бичуван и бичуването му е било с 40 удара с къмшик. На тези къмшици са закачени метални куки, гвозди, които са раздирали плътта му не само повърхностно, им са прониквали в дълбочина. 40 такива удара са били смазващи и са го докарали почти до смърт. Факт номер 5. След като е бил бичуван толкова строго, всъщност Христос трябва тепърва да носи кръста си към Голгота. В Голгота, черепното място, там трябва да бъде разпънат и да му бъдат поставени гвоздите в ръцете и краката. Кръстът, който е носил Христос, според изследователите, е тежал около 135 кг. Това е било наистина смазващо. Факт номер 6. Гвоздите, с които е прободен нашият Господ Исус Христос, които са минавали през ръцете му и през краката му, са били дълги между 12 и 18 см. Това наистина е нещо ужасяващо. Раните му са били общо 5, като 4 от тях са на ръцете и на краката. Петата рана е в дясното ребро, когато е трябвало да бъде проверен дали наистина е мъртъв на кръста. Факт номер 7, който наистина е удивителен. Той проповядва любов дори към враговете си. След като е разпънат на кръста, той се моли за тези, които са го мъчили и тези, които са проявявали насилие и са го унижавали. Това са 7-те факта основни за Исус Христос. Той е най-значимата личност, която някога е съществувала на тази земя, най-обсъжданата през всички векове. Не мисля, че това нещо ще намалее. Това, което можем да говорим за него, е наистина може да отнеме десетки, стотици часове и пак няма да можем да изчерпим темата, защото заветът му е наистина уникален и както той казва, не говоря аз, говоря Отца ми. Част от моето творчество е посветено наистина на Исус Христос. Моята дарба е да мога да рисувам и да правя скулптури. И затова това, което виждате на екраните, е една от поредните картини и произведения, които съм посветил на Исус Христос. Това нещо няма да спре и продължавам с тази тема, продължавам с тази концепция, която заема силно място в моето творчество. Радвам се, когато има повече хора, които да мислят като мен по този начин.
Ако искате да поръчате при мен картина, произведение, скулптура, долу под видеото оставям моите координати, оставил съм телефон, оставям имейл. Винаги можете да се свържете с мен. Оставам карта в Revolut, ако някой от вас иска да ме подкрепи, тъй като моите начинания излизат наистина страшно скъпо и имат те са много висока стойност, обаче в същото време изискват страшно много средства, така че всичко, което дадете от сърце, е добре дошло и ви благодаря сърдечно. Но ако искате да поръчате висококачествено произведение, можете да го направите на посочените долу координати. Не е лошо палеца долу да стане черен, от сив да стане черен, защото така помагате на моят YouTube канал да се завърти. Ще се радвам да ме последвате също така. Благодаря ви много, че гледахте и ще се видим отново в следващото видео. Чао!